Здравейте, приятели! Ще ви покажа днеска част от нещата, които са подготвени към EasyFrame. Няколко неща са пускане и спиране на част от полета от вашия сайт. Така може да се нарече. Значи, както виждате, системата е responsive, работи се естествено по подобряването на визията, функциите и така нататък. Сега ще ви покажа основните неща в администрацията на сайта. След като си инсталирате темата за WordPress EasyFrame, веднага ще ви изкочи едно допълнително меню, където може да настройвате начална страница, социални мрежи, кое къде да се показва. Ще има екстри, които са от цяло гледна точка, слайдер, всичките апта за Google, Facebook, Twitter, за да може сайта ви да работи правилно в социалните мрежи. Ще има статистика, която ще може да си интегрирате Google Analytics, настройки за постовете, колко пъти са преглеждани и така нататък, както и кодовете за Google Webmaster Tools или което е новото Search Console. Ще може да се настройва единична страница, ще може да се настройва единичен пост, SEO оптимизация за сайта, ще има допълнителни екстри, които по ваш избор може да ги показвате, може и да не ги показвате, както също така ще има Help, полета за реклама, които можете да видите най-горе на този етап. Ако искате да няма поле за реклама, просто давате деактивирай, запамети и виждаме какво се случва. Полето за реклама изчезва. Ако искате да имате поле за реклама, просто махате отметката в таба с реклама и давате запамети отново полето с реклама. Не дадохме запамети. Полето с реклама би трябвало сега да се покаже. Така. Друго, което съм направил, в футъра имате социални мрежи, навигация. Ако искате, може да ги спрете. По принцип, по дефалт, при инсталация на темата, всичките неща са пуснати. Ако искате нещо да не се показва, просто му давате деактивирай. Изключваме Facebook, примерно. Запаметяваме. Рефреш да дадем. Facebook изчезва. Нямате да кажем в момента feed. Изключваме и фида, изключваме имейл, Twitter, LinkedIn, Google, изключваме всичките, даваме запамети. И полето с социалните мрежи изчезва. Искате да се махне валидацията, деактивирай валидация. Маха би футър навигацията, даваме запамети. Удриме един рефреш тук и всичко изчезва. Значи системата ще бъде по този начин. Ще можете да спирате и да пускате определени полета от вашия сайт на начална страница и вътрешни страници съответно. Чао за сега от мен. Чакайте нови апдейти.